Здравейте, приятели! Вие сте с разследващия сайт Юстиция. Аз съм Петър Низамов, председател на Български юридически комитет. Днес ще се занимаем с казуса на майката, която излъчва на живо постоянно във Фейсбук, която е направила страница на нейните деца, която се казва Майя и е от град Добрич. Така, първо, благодаря на всички загрижени граждани, които ми изпратихте видеото на тази майка, която плаче. Но аз ще ви кажа нещо, което аз гледах преди няколко месеца и което няма как аз да забравя за тези деца. Преди съм писал по този казус, но тук ще бъда подробен и порязък. Български юридически комитет за защита на гражданите с правни средства не само, че не толерира използването на децата като бухалка, ами настоява и ще продължава да настоява настройването на децата от страна на единия родител срещу другия да бъде криминализирано в Българския наказателен кодекс. Ние помагаме на добри и годни родители, но бедни, но не помагаме на лоши родители. Преди няколко месеца този случай беше показан в два епизода, а това безобразие се извършва спрямо тези деца от години публично пред цяла България, а социалните служби не взимат отношения. При такова явно престъпление, което се извършва от майката спрямо психиката на децата. Гледах и останах потресен от това, което гледах. Ако искате ме блокирайте, но ние от БЮК не помагаме на лоши родители. Помагаме само на добри и годни, но бедни родители. Гледах как тя раздухваше запис, в който тя буквално кара 5-7 годишни деца да казват, че баща им ги пипел за пеперутката. В първия момент аз се афектирах, но после се замислих, след което открих две страници във Фейсбук. Едната направена от майката с корица, лицата на децата, а по-долу се разказват някакви брутални истории на всеослушание, повтарям с корица лицата на децата. Другата страница беше направена от бащата, в която нямаше снимки на децата, но в която се публикуваха всякакви документи, които ако са автентични, опровергават всяка дума на тази жена. Нещо повече. Имаше записи как тя бие децата. Непринудени записи. А не като нейните, в които се вижда, че тя кара децата да говорят това или онова с даткото. Очевидно става въпрос за омраза между бивши. По-точно женска злоба, защото бащата беше общо взето в отбранителна позиция и в обяснителен режим. Но което е основното но? Иначе може би бих взел нейната страна, защото и бащата очевидно не е перфектен. Но това да накараш децата си да разказват подобно нещо, което пряко касае бъдещото им име в обществото и да записваш, с идеята да раздухваш направения запис пред половин България, пред медии, пред Цанов, да направиш страница снимка с снимка на лицата им във Фейсбук, където да доразказва всичко, това граничи с идиотизъм. Утре как тези деца ще отидат на училище? Как ще погледнат приятелите си? Едни ще им съчувстват, но ще има такива, които ще ги скъсат от подигравки. Ами като пораснат, като станат да искат да харесват и да ги харесват, няма ли това да им бъде огромен комплекс? Никой явно не го е грижа за тези деца. Нито бащата, нито майката, нито социалните. Окей, да приемем факта, че тя е тормозена и малтретирана от мъжа си. Което за мен лично, след като изгледах запис, в който тя бие децата, те пищат и тя ги заплашва, защото не искали да заспят с продължителност около 5 минути, вече като всяка нейна е доста, да не кажа, прекалено съмнителна. Но пак и да не е така. Това не е оправда. Освен това, барем да си беше изкарал едно медицинско от тези така наречени тежки побои, за които говори, и които според нея били ежедневия. Човек, който прави страница във Фейсбук на децата си, би трябвало да си изкара поне едно медицинско. Такава е логиката. Пътищата към решаване на този род проблеми не минава през разрушаване на психиката на децата, защото даже да сменят града, видеото го е гледало почти цяла България. Те просто не знаят още какви ще са последствията за тях след разпространяването на това. А те предстоят. Трябва да сменят държавата, за да сгърбят и да забравят това, защото познават хората какви са. Те ще им го напомнят винаги, когато имат конфликт с тях. Това е реалността и ние много добре я знаем. Тук трябва да се намесят социалните в полза на децата. Недопустимо е такова поведение спрямо тях. За шалост има и по-лошо от това социалните да изведат децата от биологичните им родители. И това нещо е точно това, което им случваше цяла година и повече на тези дечица досега.
И сега, когато най-сетни институциите са се задействали в полза на децата да спре този тормоз на тях, тя продължава да извършва престъпления спрямо психиката им, показвайки всичко в интернет. И включително е наговорила едното дете да удря бащата, докато той да се изпълнява решението на съда, в което явно е доказана абсолютната непригодност на майката да бъде родител, и затова родителските права са дадени на бащата. Това е един прецедент в българското на семейно право. Жената винаги има предимство, особено когато става въпрос за деца от женски пол. Този другия родител не е богат, както и тя не е богата. Не знам за какво подкупване става дума, но аз, ако бях съдя, щях да реша също делото по абсолютно същия начин, защото това, което тя прави, е престъпление. И ние, ако имахме работеща прокуратура в нашата държава, до сега тази жена ще да е осъдена по няколко състава от наказателния кодекс. Не само, че никога не бихме помогнали на подобен родител, но смятаме, че това вече не е само работа на социалните, ами и на прокуратурата, която трябва да се самосезира срещу майката. Много важно е за семейното право да бъде криминализирано незабавно настройването на детето от един родител спрямо другия, срещу другия. Въвеждането на закона за домашното насилие от една страна опрости процедурата по издаването на ограничителна заповед, когато има насилие, но дари възможност за абсолютно манипулиране на съда, който да взима решение с някаква голословна декларация на един от родителите. Т.е. който и да реши да съди другия за домашно насилие, победата му в съда е почти гарантирана, защото там не се извършва пълно доказване, както в нормалните граждански дела. Трябва доста сериозно да се поразгледа този закон, защото той е неработещ. Всъщност, тези, които искат да нарушават ограничителната заповед, я нарушават безпроблемно, а полицията, която е неработеща в случая, не взима отношения. А многократно има случаи, когато добри бащи или добри майки са били отделени от децата си въз основа на такова дело, защото се взимат ограничителни мерки не спрямо един родител, а спрямо и детето. Това е начин за отмъщение и много често се използва от разочаровани бивши жени спрямо техните бивши мъже. Много е лесно да накараш едно детенце, което е под своя зависимост, без опит, неосъзнаващо същността на това, което прави, да заема една или друга позиция. Въпрос на интелект на зрителя е обаче да отсее истината от манипулацията. Когато едно дете е още в корема на майка си, то при обстоятелства застрашаващи живота и здравето й, първо се мисли за майката, а после за детето. Първо се спасява тя, после и ако е възможно детето. Но щом то бъде родено и стане пълноправен член на обществото, нещата се обръщат на 180 градуса. Винаги първо се мисли за доброто на детето. Независимо от обстоятелствата, раздяла, развод, насилие, смърт, винаги първо се опазва детето. После се оправят родителите или оцелелия родител. Това трябва да разбере и осъзнае майката и бащата даже под страха от наказателна репресия. Комплексите, злобата, омразата не трябва да водят до там да се използва детето като бухалка от страна на единия родител срещу другия. Такова поведение е пагубно за детето от към няколко страни. Първо, възпитание. Детето се научава да лавира между двамата и на принципа мама забранява, тати разрешава. На второ, откъм самочувствие. Подкопава се то и такива деца обикновено са затворени в себе си сред връстниците си. От емоционална гледна точка. Разбива се връзката дете-баща или дете-майка. Всяко семейство е система. Във всяко семейство с деца има поне три субсистеми. Едната е съпружеската, втората е родителската и третата е сумлинговата. Там са децата. Между субсистемите трябва да има граници и те да не се прекосяват. Границите са ценностите, правилата, митовите, нагласите, които определят как ще се изпълняват определени роли. Тази на родителите, тази на съпрузите и тези на децата.
както и как семейството ще функционира самостоятелно без намесата на рожденото си семейство. Тъщи и тъстове, свекари и свекърви, чичови, лели и тому подобни. Ролята на съпружеската субсистема е за поддържане на близост между партньорите. Ролята на родителската субсистема е да се отгледа децата. Ролята на сумлинговата система е да се развие способност за взаимодействие с възрастни. Ролите се определят от границите, които се поставят между системата и външния свят, както и между отделните елементи в нея – родители, съпрузи и деца. Ако границите не съществуват или се прекорачват, става смесване на роли и най-вече от това страдат децата. Пример. Мъжът и жената се карат поради липса на секс. Това са отношения, които касаят само тях като съпрузи, независимо дали някой от двамата е твърде изморен от гледането на деца или причината е световната конспирация. Резултатът е важен, а той е проблем само на двойката. Единият от родителите започва да настройва детето срещу другия родител или децата. Майка ти, баща ти е такъв и онакъв, за нищо не става, виж какво ми причинява и тъй нататък и тъй нататък. Детето или си прави извод, че другия родител е лош и несъзнавано го се втурва да спасява оплакващия се, или започва да изпитва вина от това, че обича и другия родител също. Същия ефект се постига и с нагласата. Ако си мълчим, то само ще си мине. Не. Това е неправилно. Детето вижда и чува. И ако не му се обясни какво се случва, ще си направи извода. Те се карат заради мен. И ще си живее с вината до края на нити си или поне до момента, в който срещне свестен психотерапевт. Това е най-опасното нещо, което може да бъде причинено на детето. Това, че партньорът ви не е добър съпруг или съпруга, за вас не означава, че той е лош родител за детето. Ролята на родителя е съвсем отделно нещо и тези неща не бива да се смесват. Затова психолозите съветват при всяка раздяла и скандал на детето винаги да се обяснява. Мама и тати се карат и се разделят, защото не се разбират помежду си или не се обичат. Това няма нищо общо с теб, ние си оставяме твои родители и двамата те обичаме като майка и баща и винаги ще се грижим за теб. Това беше, приятели, мой коментар по случая с майката Майя от Добрич и двете деца. Аз съм бях Петър Незамов, председател на Български юридически комитет. Знаете, че с нашия комитет сме върнали няколко дозини деца отнети от социалните, но в този случай смятаме, че това е един от малкото случаи, в които социалните трябва да се намесят решително в полза на децата, но тях отново ги няма. Вие бяхте с Български юридически комитет и с нашия подкаст Отнети деца от родителя.